Днеска сме при едни колеги. Закупиха от нас Грако 390. Боята е флюгер. Дюзата 517. Ето. Сега ще им проведем. Пак ти казвам, винаги я пускат и на байпасния, отворения. Малък кръг, циркулация, както искаш. Като я включиш, този обратно на часовниката, виж, той ни реагира. Когато го навиеш, тя тръгва. Ето. Разбираш? Така. При промиване обаче, какво правите? При промиване, сега да кажем, тук имаме боя от светената вода, тук ни е чистата, ще промива. За 4 до 5 минути промивате машината и сега ще ви покажа как.